За мен голямата тревога е, че БСП падна на 9% и е на пето място след поредните парламентарни избори. Това заяви пред журналисти в Свиленград вицепрезидентът Илияна Йотова. Партия, която над 130 години и която винаги е била на страната на хората в България, особено в ситуации на кризи. Сега се оказва, че голямото болшинство от гласувалите не дава доверие. Не вярват, че тя може да защити техните интереси. Много добре съзнавам, че една голяма част от българите, които не излязоха да гласуват, не излязоха и заради това, защото не намират своето политическо представителство, част от което е и Българската социалистическа партия. Според Йотова, Корнелия Нинова трябва да подаде оставка от лидерския пост на партията. Във всяка една такава ситуация достоинството изисква да се подаде оставка. Да, тя може да има различно развитие, може да не бъде приета от членовете на БСП, от техните ръководства, но за мен в личен план това е задължително. Вицепрезидентът защити позицията на президента да не се подписва декларацията на част от страните в Европа за бързото присъединяване на Украйна към НАТО. Според нея, такива решения трябва да не се взимат на крак, а след обстоен анализ и преговори.